Здравейте хора в Payday the Heist. Това е второто ми видео тук в YouTube. И днеска ще играем Hit Street, т.е. не, First World Bank да играем на Hard. С Хоксон на Beef. Сега, имам нови слушалки и нов микрофон, това го казвам за 10 път, но просто себе се правят видеята и не мога да го направя. Сега, стана друг левел, wait I'm not dead yet. Какъв е този чалендж? Wait, I'm not dead yet. Значи това е нали да ни спасят. Rainback Shotgun и Bronco. Тук Stick Skin и Dr. Mac. Така. Good news and bad news. We go open insider. Behaved. Let's get on. Окей. Това са добрите новини. Добрите новини са, че ще влизаме вътре. Лъжите новини е, че в Back Ninja, който аз се знам къде е вече. Тук там. Добре. И аз се разбира. Що да го шубаме, после ще ми се караш. То това не може да се направи с тя, така ще го текат да се кинат и камерс. Тук не. Значи има още 2 места. Тоест 3. Тук, долу, тук. Да, ето го. That's the manager, all right. No, he's fine. He was messing around in the server. Добре. Let's get rich. Шит, това няма. Къде отиде? Абе, виж, що ще бягаш от мене. Добре. Сега взимам и това и започнах да стреляме камерите, които видим. Ти... Имаме един куршум. Къде ли ще отиде този куршум? Ето, при тебе ще отиде. Сега къде друга да има камери? Да видим. Сега тук няма... Няма никакви камери тук. Изчакай само малко камери. Ще унищожим тук. Пропуснал съм. Чакайте бе, не бързай. Добре. Добре. Чакай сега. Тук. Добре. Иди, добре. Добре, всички мряха. Не всички, има още малко тук. Например, тук. Чакай сега, чакай. Първо камерите. Всички унищожих вече. Абе, фак да цивилиан, бе! Ако не започнем за това, съжалявам. Да, бипка, айде още. Да за още камери. Ко? Ооо, фак. Ооо, фак ми. Сега, така. Падам от картата. И what the fuck, виждам всичко. Палми, пари, волта. Добре, още падам, бай. Не, още съм жив. Жив съм. Шит. Дали от тук? Сега ще успея. Ще успея ли? I am great. Great, само. Ко става тук? Галто, че не мога да ги стрелям. Чакай, идвам. Къде си? Трябва да ви помогна. Не мога.
Somebody's gotta fix it. Сега. Добре. Добре, къде да минем, за да влезем в волта? Някак бъгнах играта. Сори, но не мога да я помогна. Много съжалявам. Да, си накъснали. И чейс. Сега, как да вляза в волта? Дали да краучна? Не. Чакайте. Първо трябва да мина от друга. Волф ти остана, моето момче. Мале, колко неща има в тези две. Сега падам и умирам, май. Или ще падна горе сега, нали? Уникална игра. Там виждам флашбанк. И Волф е даунът. Аз стана жив тука. Ей, така си падам. Тука няма привола, няма гравитация, няма привола, брат. Просто... О, надруса се, надруса се. Надруса се. Жестоко. Надруса се кът лут. О май гад. Какво? Добре, добре. Добре. Фака ю! Ще се бия докато умра. Добре, виждам волта. Май това е волта. Или онова там. Сега. Моля да оставя медик бак тук. Не. И още ги чувам. Добре. Какво стана сега? Вървях си и после някъде паднах. Вървях си към гварда и точно го застрелях. Тук тайно място има в PD да хейст. Намерих го някак. Сега не знам какво да правя. Падам на 800 и няколко метра от това нещо. Сега да на колко метра може да паднем. Виж как ми говори. Listen up, Haxton. Трябва да нещо за да цивилират. Чакай сега. Правим рекорд. Колко метра може да отидем назад от картата? Добре, ходим на 1200 вече. Надруса са. Надруса са. Надруса са. О, чакай! Какво става тука? О май гад! О, да, е така. Много готово, много готово, много готово. О, шит! Много ми харесва, много ми харесва, много ми харесва. Харесва ми. Така съм се надрусал тук. Бом! Ей, това е slow motion. Ще да ги чистим. Ще това ламо. Но амо. Я, гади годинто. Гади годинто, гледай го сам. Глейте. Изчисти са. Искам да е чисто, като се върна. Добре. Бам! Вале! Ко направих? Сега. Бам! Всичко става бяло. Колкото сега иска асфалта да идва, не ми пука, вече сме на 2000 метра от мапа. Това е живот, брат. Това е. Дай се надруснат, да не правиш никога мисия да стръгваш от картата. Аз тръгвам, чао. Бам. Какво правя? Чистим. Така. Да го изчистим. Бам. Да го изчистим. Почти сме на 3000 метра. Айде да направим рекорда 3000 метра. Сега. Тук има слънчице. Облаци. Слънчице още една страна. Сега, кой ще правим? Защо оръжието ми е златно? Защо оръжието ми стана по-златно?
Защо? Защо сега куршумите са по-големи? И куршумът е при мене! Куршумът, който излезе и сега е при мене. Чакай сега да го изчистим. Да сложим ново. Изчисти. Изчисти го! Така, така, така. Това е живота. Да спиш. Само ще спим тука. Докато ми свършат всички амото. Лово, значи те амота ми представят. Бам, бам. Но амо вече. Супер! Направихме рекорда. Крашнахме играта. Вече сме на 3000 и не виждам никакъв мап. Вие виждате ли, защото аз не? Нито долу не виждам нищо. Надявам се епизодът да ви е харесал. И надявам се крашването на играта. Кракването. Т.е. крашването. Успяхме да крашнем. Да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се и харесайте. Това ще е от мен. За сега. Чао!